Здравейте всички, аз съм LuckyX и както виждате този път сме в синглплеер и ще започнем една поръчка, която се казва City YouTube и тук отзад направих два хотела и работя по трети. Отзад направих на спонч и тук ми се направя една голяма хубава къща, която ме започнал и ще дойда след като направя къща и ще ви покажа крайната резултат. И на няколко клипки ще снимам как се прави къщата и се надявам да ви хареса. И така искам да ви покажа какво се получи. Тук отпред направих стъкла, но още не са готови. Ще ги украся. Тук направих отстрани стъкълца и отзад няма да има съответно. Отстрани също направих тази страна и сега ми чаква покриват украсяването. Ще ви покажа следващото. Така, само да пусна тук. Един хотел, само да покажа спончето. Не е красиво, но убива. Тук ходя се по тая уличка, резервета, блокове. Ето. И потете ще работи от тук, направих едно басейнче. И съответно вътре има стаи. И така. Тук ще бъде къщиката. Тук ще направя една друга. Просто не е готова. И ще ви покажа когато е готова тази къщичка. И така. Искам да ви покажа крайния резултат. Тя вътре още не е отзаветрена. Ето я за сега с покрив. Красена с табелки. И с тези работи. Отзад, както казах, няма да има нищо. Тук е покривът и съответно от другата страна. В следващия епизод ще ви покажа как съм го направил отвътре. Ще покажа как се прави съответно къщата. Ще ви покажа и така. Надявам се да ви харесва този клип, да забравяйте да се subscribe и оставите по един коментар в коментарите, дали под клипът с вашето име, като играете в Майнкрафт и вашия скайп за giveaway и така, бързо гледайте. Аз бях LuckyX и чао! Също така аз съм с сини очи.